Ева, мамо! Брат, help me! Help me! I'm American. Daj nešti tvoj kurac u usta, a? I'm not Russian. Što? Ще ме към клуб Шугър, където става често на плажове. Тук към... Далеко сме заловили тази кола. Техниката, давай, не. Дил, стига снима и двете да чистим колата, ма, брат. Братлета, морто спи, аз съм и карал такси. И его пък ще чакам отвънка и аз кепах таксито. Але, майка, кой ще къде таксито, а? Много добър шофьор, другому спрятел, шугър за пряде винаги. Бате, пиян, залян, карам въкшиша колата. Стидно е с мене. Втора курса и готов, брат. Иначе, ебо, ето как качи димитър двойката. Не знаете как сте го. Дай битка, брат! It's all about the sun. It's all about the air they breathe. Всяко яйце градус не става. За да стане, ние напълно сме затворили цикъла. От яйцето, през отгледаното от нас зърно и грижите, които полагаме... Новия елегантен Samsung X300. Кора ми му... Само за един. Само за един лев. Направи. Over hanging out with Nigo Chanel, like, why are you lying?
Идем, идем! Ето! Става, става, винаги си става, вкусно става, вижте я как става. Мъке ми, не го! Витата баница, вкусна бане, витата баница, фамилна баница. Вита баница, фамилия, пренася автентичния вкус на селската баница във вашия. Кое ви е любимото българско ядене? Ядене ли? Умрано! Баница! Кисело мляко! Кое ви е любимото нещо за ядене? Кайбабчета и шичета и обичам много рози и всичко! Какво да ви кажа? Янена, я е шинква и бълза. 爷爷，我饿了，现在还有谁等那么久？已经有Banca DSK。Banca DSK？Banca DSK呀。 Нов дом сега с Банка ДСК. С уникална лихва от 6,15. Днешни новия Samsung E590. Новия елегант. Аз съм Камса. Като малък има Камса. Винаги съм мислил с това нещо. Исках да правя секс с жени. Някой не е разбрал. Ли? Това е присъдна. И когато станах раб, сбъдна. Аз ге е бах. Е бах ге. Е бах ге. Копен аз ге е бах. Е бах ге. Е бах ге. Е бах ге. Искам да питам... Ти е бали ги? А? А? Е бали ги, копале? Аз ги е бах! Е бах ги! Копале, аз ги е бах! Е бах! Бидидиди! Когато се родих, бах, че трябва да бъда тарикат. Когато станах на 10 години, видях какво пръстата е един тарикат. Когато станах на 15 години, знаеш всичко повече, от всичко повече, аз искам да бъда тарикат. Когато станах на 20 години, дадах начало на тарикатската кариера. Когато станах на 25 години, аз вече бях тарикат. Когато станах на 30 години, доста хора работеха за мен, като големия тарикат. Когато станах на 40 години, ме наричаха просто бос. Аз им отговарях върхът на свобода. Но, когато станах на 50 години, избрах, че целта ми е да бъде тарикат. Се беше осъществило. Когато станах на 70 години, ме намираха за най-големия тарикат в нашия град. Когато станах на 80 години, се подготвих до ума, като един истински тарикат. Ей, мангал, ела тук при се пеш, теги, се пеш, тарикат, бе! Боку! Под отгоре. Трам в историята ги. We got Gates over here! Can't even nail his goddamn solo! It's Shadows! I put the lyrics out there for you, why can't you remember them? And Johnny Christ, forgetting everything known to God! God damn it, Johnny, can't you step it up for these kids? And Zachy Vengeance, well, fuck, I ain't even gonna say shit about you, cause you're a goddamn disgrace! We're in St. Louis, motherfuckers! Are we gonna step it up for these guys? Yeah! Let's step it up for St. Louis tonight! Are we gonna do it? Yeah! Let's do it for St. Louis! Yeah! We'll do it for St. Louis! Yeah! We'll do it for St. Louis! Yeah! No!
Тръгнеш си им бливам от зазиви. Къде го е любов? Ще ли го е свобода? Къде се смиват вият на прямое надолу? Къде ти ще се ти хотел по-само? Followers, we lit, man. I got Blade on my teeth, you know. Today I got Blade on my teeth. S925 special, bro. We call that. I'm a Kalakani. 2 pairs? Well then, you're just a bitch-ass trick. Nuclear launch detected. If you're listening to this song, you are shadow cursed for eternity. Autobots, roll out.